Включваме се от скоростния път 1-1 Ботевград-Мездра. Малко преди отбивката за Мездра получихме сигнал от граждани, че има активирано срутище, което може да видите тук зад нас. Въпреки че пътя е затворен, продължават да минават автомобили, което е много опасно в случая, защото не се знае дали няма да има повторно падане на камъни или свлачище. Общо взето, много открит път, съвсем спрясно няма една година, както го отвориха. За съжаление, проектантското решение за укрепването на този вид подкоси се би казала, че е подходящото до толкова, доколкото виждате, че след зимния сезон, след активни валежи, мрежите отзад са вече запълнени с камъни, падали са по-едри камъни и разбира се, резултата, който беше постигнат днес, всъщност частично пътната връзка е затворена и както каза колегата, че много спира гражданите да преминават непрекъснато, защото нямало откъде и другите го били правили. Общо взето тъжната реалност е такава, че след края на зимния сезон виждаме пясъчни наноси по пътя, които вече трябваше да са почистени, затлачени, запушени шахти, на много места ударени ограничителни системи и мантинели и разбира се, за съжаление и тук и в участъка, в който продължава да се строи толкова дълго време пътя, имаме непрекъснато пътно-транспортни происшествия. Нашия призив към Агенция Пътна инфраструктура е такъв, че ги насърчаваме да помислят за друг вид укрепване и обезопасяване на този вид откоси, като просто в противен случай рискуваме при всеки дъжд да се говори и за това как се е срутило, свлякно и пътя е затворен. От тук назад има десетки такива места.